дилема, която горе-долу... Ето, ето, ето. Това е дилема, която общо всички така чертахте. Значи, кураторът като човек, който прави произведение чрез изложбата, и кураторът като човек, който инспирира произведение за изложбата. Това е, вероятно, така е, и ако го има, това е прекрасно. Мисля, че това са скромните цели, които трябваше да бъдат постигнати и показани на тази общественост, колкото и рядка да е тях. Това, че наистина не може да предизвикаме вирусна публика, това е за мен много фатално, много опасно, защото наистина без публика всичките ни усилия са дързаняни. Абсолютно дързаняни. И затова наистина трябва да вземат някакви мерки. Аз не знам на модерните технологии как се доставя публика, но може би ще трябва да се изучат от определени хора, просто да се водят. Едно време в социализма имаше технология и точно това разказа. Технологията беше проста, изкуството имаше задължителен характер в своя така идеологически и политически смисъл. То беше важно за живота на хората. Хората имаха чувството, че могат да напипат за какво става дума чрез интонацията в изкуството. И това го правеше актуално. Освен това, до голяма степен, аз съм почти на твоите години, малко, една две години си по-голям от мене, но аз също помня, по нея времена, все пак, в България изкуството беше комуникативно. Сега този бум на особени технологии в изкуството отпуска публиката. И даже тази публика на земята дойде, тя идва и, както се казва, еднократно ползва и използва това, което вижда. Не може да се случи това чудо на връщането и връщането и съпреживяването и ново, така. Не се случва. Сега, защо е това? Сигурно, ето като с Фибро си споделихме, аз си мисля, че наистина ние нямаме още адрес, ние нямаме. Защо е? Какво правим? На къде бъдем? Няма адрес. Но общо взето от това, че вървиме в най-различни посоки, това означава, че се прави едно генерално усилие, както така, търсим си образ. Това, че си търсим образа и мисля, че все по-активно с включването на младите, това е истинския оптимистичен момент. От тук нататък ни трябва парно за задните, приятна, така, приятен интериор, трябва да разни други подробности, които да задържат хората по-дълго там. И така нататък, но това вече ще си го изработим някак си. Другото, че си търсим образ, за мен е добре. Качеството на произведенията, без коментар, за мен, разбирате, аз съм привърженик на една област, така идеята за куратор. Кураторът, който дава възможност да бъде произведено произведение. Кураторът, който дава възможност на художника да каже, каквото иска да каже. Да, тогава трябва да имаш да въведеш бюджета Да, сигурно е и такива факти. Аз нямам представа за технологиите, но аз като художник имам нуждата, където се появя, да бъда аз, а не да бъда парче от пъзъл на друг човек, колкото и приятел, близък, умен, няма да е той. Колкото и горе да е той. Колкото и горе да е той.